Казвам се Георги Кузманов и съм от едно село до Божурище, Пролеша. И идвам за втори път тук. Говорих с Васко Кръпката миналия път и с него обсъдихме озвучаването на митинга. И той възприе тази моя идея и съм много радостен, но не можах да го видя и тази вечер очаквам да го видя тук и да го поздравя. И вас ви поздравявам, аз съм ви фен в Фейсбук, макар че съм възрастен малко на 67, но знам митингите. И какво очаквате от политическата промяна? Ако стигнем до така. Оставка очаквам и това на есен да си отидат тия. А сега в момента са заложници на един луд. Ето това е. Това е парламента. Един идиот и 239 лумпена, така ги наричам аз. Днеска беха толкова оплашени от Волен Сидеров, Миков, Станишев, всичките беха сменили цвета на лицата, когато говореше Волен. И не може така да става, просто се излагаме пред целия свят. Вие лично за себе си каква промяна очаквате? Нищо не очаквам, аз съм пенсионер, но просто да искам да се махнат и да дадат по-нови лица. Поне една мажоритарна 50 на 50 и постепенно се очистят. Те не могат да се сменят всичките, просто не е възможно. Трябва да бъдем реалисти, нали така? Благодаря. Да, благодаря ви аз.